Запознаем накратко с значение перспективы на проекта с цел в Югоизточна България. Пак ще ви запознаем по-точно в Института по земеделие какво отглеждаме. Там се води селекционно подобрителна работа с целата три проводи. Карпатска лесна, Карпатска тънконунна и синтична популация българска лесна, като в Югоизточна България от векове се отглежда известната още от миналото карпатска овца. Тя е продукт на народна селекция и в далечното минало е била разпространена в бившата карпатска овца, в Бургаски и Ямболски район, до някъде в Странджа планина. След това има сведения за миграция на животните от пробата на северо Стара планина в Шуменско и Варненско. Популацията на карпатската овца е силно редуцирана, сега попада в групата на застрашените от изчезване в автохтонни породи. Тя носи в себе си акумулиран творческия гений на българския земеделски стопанин от далечното и по-близкото минало. Показател е за неговата битова култура и проекция на екологичната специфика на Югоизточна район на страната. Овцете имат хармонично и приземно тяло, здрава конституция и жив темперамент. Те са отлично приспособени към местните екологични условия и дават редовно и сигурно потомство. Карпатските овци са два типа, родави и кабарляви, като родавите са с по-мека и нежна вълна, с цилиндричен щапел, сравнително еднородна вълна и почти затворено урно. Кабарлявите се отличават с по-груба смесена вълна, консолидни фитили, фитили и отворено урно. Агните се раждат с черна костна покривка, която с възрастта придобива типичните кафявите нюанси. Овцете от тази порода се отглеждат като затворена популация, породоподдържането и за генофонд, запазване на типичните за породата качества. Стадото от карпатска местна порода е в института единственото племено, точно производно за страната. Фермите, в които се отглеждат животни от тази порода, са в няколко стопанства, в Карпат, в Невестино, в Айтос, в община Сунгурлари, село Ветрено, област Варненска, в село Александрово, област Ямболска и общо взето това е. Общият размер на популацията през 2016 година е 1244 животни, като карпатската местна порода е мономистрална и се характеризира с плодовитост около 120%. Живото тегло на овцете майки варира между 42 и 47 кг. Долната млечност е 45-55 литра, като живото тегло на кошовете е съответно между 65 и 75 кг, в Андърбър 5-5,8 кг. Това е за резултати за последните 10 години. Карпатската лесна порода е създадена и се отглежда при екстензивни условия и почти през цялата година овцете са на паша. Тях се извършва чистопородно развъждане на основата на поддържаща селекция. Цели са съхраняване на карпатските овце като носители на ценни качества с висока издържливост към екстремните условия на външната среда и добра устойчивост към различни заболявания. Животните са с висока жизненост и са типични за породата. Тази порода оказва голямо влияние за развитието на овцевъдството в региона и в страната. Може да се използва многостранно за месо, мляко, вълно и като се наблегне на отличните вкусови качества на агнешкото месо. Карпатската тънконунна порода е вълно месодайна с добра зрелост. Тя е призната официално за оригинална от Държавната пробационна комисия през 1984 година. Отглежда се в равнините райони на Югоизточна България, като животните са средно едри с хармонично тяло и здрава костна система. Тялото им е много добре обрасло с тънка, гъста и дълга бяла вълна. Кожата е плътна, със здрава, захваната в нея вълна, проника към облегчен тип и лесно се стрижи. При овцете майки на шията има по една надлъжна, понякога една-две
практически кожни гънки, при човеке кожния запас е по-голям. През последните 10 години овцете са животи по около 60 кг, ако човеке около 91,5 кг. Средният болен блок е съответно 6,9 и 13,5 кг. Рандиманът е сравнително висок, като при овцете е 62,30%, чисто вълкно 4,30 кг, при кучовете е съответно 55,60% и 7,5 кг. Плодовитостта е около 135%. Животните могат да се използват комбинирано за вълна, месо, за производство на тежки агнета и за мляко. Стадото от Карлобатска панкулна порода в института е единственото в кочопроизводно за страната. Развъдната работа е насочена към запазване на популацията чрез метода на чистопородното развъждане. Друга порода, с която работим, е разпространена из цялата страна. Това е млечната популация или синтетична популация българска млечна, като в института се отглежда от 25 години. Има създадено високо млечно стадо от около 230 овца, майки, кучови и млади животни. Външно животните от това стадо не се отличават от другите млечни животни. Те са с бяла, не обрасва с вълна глава и бяло руно. Животните са средно едри, с хармонично тяло и здрава конституция и с адаптивни способности. През последните години тези овце са показали млечно средна за лактация от порядъка на 240-255 литра, дойната млечно се 110 до 120 литра, плодовитостта на животните от 135 до 140%. Овцете са с животи го около 55 кг, а кучовете са около 85 кг. И съответно вълнодобива 4,5-9,1 кг. Млечното стадо в института постепенно се превърна в разсадник за племенни животни за района на Югоизточна България, като до сега за този период са продадени над 500 мъжки и женски разплодни животни на много частни и кооперативни стопанства. Животните могат да се използват комбинирано за мляко, месо и вълна. Институтът ни предлага висококачествени лични мъжки разплодници, агнета за разплод и овце от тези породи. Благодаря за вниманието, ако имате въпроси. Карлобатска панкулна, викам, търсят ли се много? Oh.